Капакът е един от най-важните елементи на пчелния кошер. Аз имам чувството, че не му се обръща достатъчно внимание, затова в това клипче ще разгледаме един от най-често срещаните дефекти при капаците. Това е намокрянето им от вътрешната страна, което благоприятства за създаване на мухали и плесени вътре в самия капак. Причината е ето при това изпълнение на капака, че водата, която се стича отгоре, безпрепятствено може да навлезне навътре във вътрешността на капака. Да, част от нея се откъсва тук от ръба, друга част облива самата стена на капака, но ето тази част, която влиза вътре, създава именно проблеми за нас. Да видим какви решения може да има на това нещо. Едно от решенията е покривната ламарина да не е подгъната от долната страна, а да стърчи 2-3 мм, за да може тук да се откъсва капката от водата и да се стича надолу. Не ви препоръчвам този вариант, защото създава предпоставки за трудови злополуки точно тук на този режещ ръб, който се получава от ламарината. Вариантът, който използвам аз за решение на този проблем е следният. Отстрани на капака монтирам отделни летвички, които играят ролята на борд или така наречена стреха, които от долната част имат един канал. Разбира се, ламарината е подгъната отдолу в близост до канала, като не го застъпва. Водата, когато се стича отгоре, тази част от нея, която се опитва да облива навътре, бива прекъсната от този канал и от тук капките отиват надолу. Този канал може да се нарече капколомителен канал. В това клипче беше разгледан единствено варианта на хоризонтални капаци за кошери с стрехи. Други варианти не се обсъждат, нито се сравняват с посоченият модел. Искам да ви призова, когато правите или купувате кошери, да мислите и да съблюдавате и за най-дребните детайли по кошера, защото те са много важни. Важни са както за надежността на самия кошер, така и за приятната ви работа с него. Поздрави от мен, Ивайло Георгиев.